Здравейте на всички! Днес продължаваме с второто ни интервю. Първото интервю беше на мен. Ако не сте го гледали още, преминете в нашия канал да го разгледате, където съм разказал за война и така нататък. Днес ще разпитваме Теди някакви такива много сериозни теми, като рак, нали, какво е преживяла, операции, как се срещнахме с нея. И такива въпроси, които са може би малко провокативни, малко не, повече нейните преживявания. Какво, започваме ли? Айде, питай. Готова ли си? Айде да видим дали ставаш за журналист. Аз съм журналист номер 1 в България. Водещ. Да. Готова ли си? Да. Добре, първи въпрос, база. Да разкажеш малко за теб, с какво си се занимавала, такава база някаква, която може би някой не я познава за теб. Да, никъде не съм казвала с какво съм се занимавала. Основно темата е насочена към моята история. Аз съм Теодора, за хората, които не знаят. На 28 години съм. В момента основно се занимавам с инфлуенсърство и с това да разказвам повече за моята история, за то ми е като мисия в живота, да помагам на повече момичета да не стигат до моето положение. Да предпазваш хората, да, нали? Да предпазвам. Децата, дори възрастни също. Да, и родители, да. Абсолютно. За какво става въпрос, нали, за HPV вирус? Да, ще разкажем по-натам, само да не говорим сега базови. Да, базови неща. По принцип съм завършила фотография, за хората, които не знаят. Практикувала съм фотографията, снимала съм за 24 часа вестника, снимала съм най-различни балове, пробвала съм да снимам сватба, защото сватба е малко по... Добре, фотография ли ти беше желанието за работа, като пораснеш и да станеш фотограф? По принцип, аз когато кандидатствах за училище, там след 7 клас, едно от желанията ми беше да запиша иконостас. Исках да рисувам икони. Да се науча да рисувам икони. Приехаме в това училище. Приехаме и фотография, но тъй като с майка ми и баща ми решихме, че училището, което е иконостаса, е доста далече от вкъщи и ще ми е много трудно да се предвижвам просто до там и затова второто ми желание беше фотография. Аз по принцип рисувам или поне намерих, че имам талант. Теди е творчески човек. Да, съм творчески човек. Творческа личност. Интересното е, че извинявайте. Интересното е, че не ми трябваше много време аз да науча, че мога да рисувам. Аз се подготвих буквално за хората, които знаят колко време е подготовката за тези училища към културата. Близо 1 година, 2 години, зависимост, нали. Аз се подготвих за 3 месеца. 3 месеца разбрах, че аз мога да рисувам. За 3 месеца отидах на един път в седмицата ходих на рисуване и така се случи. Ето всичко така бързо става. Ние като започнахме да снимаме също не мислихме, че ще стигна до толкова хора, но в последствие това стана като работа, за теб работа, за мен като е втора работа, защото аз имам аз имам основна работа. Добре, ние ще стигнем до нея за твоята първа работа. Спокойно. Тя те чака 1 година, ще изчака още малко. Не, просто така се завъртяха в моя живот нещата, че аз тръгнах с фотографията. След това в моето училище всичко беше окей, само че го има това нещо, че има много хора, които се опитват да те спънат. Примерно ти си добър. Да, ти си добър в нещо и се опитват да те скастрат така, да ти срежат крилата. Хора, които не умеят нищо и не постигат нищо, не искат да постига и да умее някой друг. Или по-скоро да засенчваш добрите, така да го кажа. Поне аз това, което съм видяла, нали. Не, че казвам, че съм някаква перфектна и така нататък, но просто... Окей, един факт за мен за фотографията. Аз като бях малък, аз съм фен на Спайдермен.
И аз гледах Питър Паркер, нали, Питър Паркер, Спайдермен, фотограф. Аз винаги мечтах, като бях малък там до, не знам, до 10 години, може би докато не започнах да се занимавам с футбола, да стана фотограф. Това е един факт, който дори Теди не го знае. Да, не знаех наистина. Сега го казах за първи път. И така станаха нещата, че аз фотографията малко беше на заден план. Опитах се да направя студио, но се случиха в личен план някои неща, които просто прекратиха моята така цел. И затова започнах още преди, всъщност, още се занимавах с фотография. Учех в университет и просто исках да съм малко по-независима от моите родители. Исках да започна работа. Първата работа, която така ми предложих, която намерих съвсем случайно в сайт за безработни. Сайт за безработни? Безработни. Jobs BG! Спокойно. Да. И намерих в хостеса в един бар. Пиано бар. Ти си работила в бар? Не съм работила. Аз трябваше да отида на интервю там да видя дали ще ме харесат и така нататък. И на майка ми една приятелка, съученичка, и каза, нали, Дитка, така и така, търсиме човек в театъра. Сега вече лека по лека стигаме към основната работа, с която те се занимаваше. Да, и така да се случиха нещата, че моята... По принцип, не знам дали съм... Не, аз съм ти казвала, че аз от малка съм доста водена по театрите и много обичам театъра. И честно, аз като чух предложението и бях... Нали, не може да повярвам, че някой ми предлага точно такава работа. Предположението. Всичко идва на време. Да, все едно ти се изпълнява детската мечта, което е яко. Супер. Да разкажеш как стигна до театъра? Като цяло... Аз го разказах. Аз бях на, не знам на колко, на 20 години мисля, че бях, когато така ми предложиха и аз веднага, нали, приех, отидах. Видях, няма никога да забравя първите няколко дни, докато се там социализирам, защото в театъра, когато влезнеш, ти там влизаш в някакъв друг свят, буквално на друг свят, и хората са такива театрали. Те са имат няколко личности. Те са буквално... Даже повече. Много са. И няма да забравя една моя колежка, Мими, ме дръпна и ми каза: искам само да ти кажа, че ще ти трябва една седмица, в която и ти ще поудееш и всичко ще ти мине. Тоест, че ще приема тези хора и тяхното държание, защото със сигурност хората не си представят, или може би си представят какво е зад сцената, защото аз съм от хората, които правят магията на театъра. Аз се занимавам с костюмите на актьорите, на актрисите. Аз ги преобличам, аз им подготвям дрехите за постановката. И така, имало е моменти, в които съм виждала актьори да си минават текста, но те гледат, говорят си текста, но ти все едно не съществуваш за тях. Не знам как да ти го обясня. И ти можеш да ги напсуваш дори, те няма да те забележат. И това е наистина особена професия, която само поклон за тези хора, които го правят това нещо, защото е много трудно. Във всяка една професия има своите особености, има плюс, има минус, и както в инфлуенсърство, нали, както ние се занимаваме в момента, също има плюсове, има минуси, така че във всяка една работа не мислете, че това е много лесно. Напротив, бих казал, че това е много трудно. Първо, че трябва да можеш да комуникираш с хората, да можеш да им дадеш някаква правилна информация, за да не излезе извън рамките на... Да, инфлуенсърството е много трудно, със сигурност, но като човек, който толкова години е в театъра и съм седяла и по цели нощи за репетиции, защото не си представите, че само актьорите седат. Седат абсолютно всички хора, които обслужват тази сцена. Тоест, вие виждате един декор,
и едни актьори. Но зад този декор и зад тези актьори седат хора. И то не малко. Примерно, нали, конкретно не мога да ви кажа нали, за постановка, но примерно ако постановката има 2 човека или 3 човека, зад тази постановка седат минимум 10-11 човека. Защото трябва някой да построи тази сцена, трябва някой да сложи декора, трябва някой да сложи реквизита, трябва да сложи някой костюмите, да започне нали, с актьорите, трябва помощник режисьор, трябва осветление, трябва вижън, трябва 1000 неща. Добре, мисля, че ние достатъчно разкрихме тази тема с театър. Сега ще преминем. Аз много да говоря за това. Както и с всичко няма край. Трябва да разкажем основното, някакви подробности да разкрием. Следващо, което исках да те питам, сблъсък с реалността и злобата на хора. Как реагираш? Как го пренасяш? Като цяло, като започнахме да се занимаваме, да снимаме нали, с тези неща, почнахме да получаваме доста хейт, това е нормално, няма нищо лошо в това. Просто искам да питам как го приемаш, как го пренасяш тази злоба и този сблъсък с реалност. Аз още преди да снимаме съм се сблъсквала не един път с злобата на хората. Сега е масово, понякога. Да. Не, че е масово. Просто проблема на мен лично е, че преди аз да се разболя от рак, няма да скривам, че аз преживявах много нещата. Тоест, когато някой се обърне и ми каже ти имаш пъпки, ти си грозна, ти си такава, на мен ми се е случвало дори да изпадам в така депресивни мисли, че аз наистина съм грозна, наистина изглеждам зле, наистина аз не мога да излизам навънка, защото видиш ли аз съм дебела, примерно, или имам целулит, или имам ето косъмчета, или имам... Разбирате ли някакви... Мисля, че всички момичета... всички жени, ама те като ти го набиват любови, ти като си никога, защото аз никога през живота ми, ето сега ще ви кажа, аз никога през живота ми не съм се набивала на очи. Имала съм случаи, в който моето училище, второто ми училище, имало е случаи, в който учител ми беше научил името в 10-ти клас. Разбирате ли? Аз съм момичето, което е във ъгъла, което си мълчи, което си записва материала, което си пише домашните, не се обаждам, не натрапва на никой и така нататък. Просто бях такъв тип човек, че не исках да вреда на никого. А сега се превърнаха нещата, че те ги познават почти всички и това трябваше да стане, да се случи. Да преминеш този етап, където никой не те познава, за да стигнеш към етапа по-скоро аз никого не съм задължавала да се запознае с мене. Напротив, аз исках просто едно разбиране. Както аз не ви влизам в пространството и как аз не ви обиждам, не ви хуля, не ви принасям някаква злоба или нещо от този сорт, аз просто желаях същото към мен. Само че хората не го разбират по такъв начин и те се опитват, ако може да те смачка и да те навре, нали, да не казвам къде, мисля, че се сещате, той ще го направи. Аз мисля, че доста хора са преживали такива неща. И аз бях така, като съм се преместил в големия град, там с друг живот. Децата са много гадни. Особено като те видят, че си по-стеснителен и край всичко приключва. Което е много гадно. Ние това не го подкрепяме. Не го подкрепяме. Мразим го. През годините много хора аз съм го казвала и в TikTok, през годините много хора са ми казвали, че съм луда. Това се нарича булинг. Какво значи това? Булинг, когато те булят. Булинг, когато лошо говорят за теб, в смисъл постоянно те училище, университет. Дори мога да ти кажа, че имаше човек преди година и половина или 2 години, нещо от този сорт, ще те излъжа, който ми каза, че аз по никакъв начин не трябва да давам идеи как се прави реклама. Това са ми го казали. Какво сега ще кажете, Да. Просто
Аз винаги съм се опитвала да бъда полезна и да давам някакви идеи. Естествено, аз не навлизам във вашето лично пространство. Има карма в този живот. Има карма, хора. Да, просто... А и другото, аз не съм и злопаметна. В смисъл, има много хора, които са ми направили много лошо. Просто аз никога не съм излезнала да говоря публично за това. Защото зад това, че има хора, които са ми направили много лошо, има и много имена в българския театър, които са ми направили лошо. Но аз никога не излезнах на живо да ги кажа тези неща, защото не съм злопаметна. Ние няма да се пускаме на това ниво. Аз никога не съм падала. Напротив, когато те ме обиждаха и ме ругаеха заради един случай, и когато казаха ти си такава, ти си онакава, всъщност аз се усмихвах и им пожелавах щастие и любов, защото мисля, че им е нужно. Да сте живи и здрави. Да. Добре. Ще преминем към... те със сигурност, извинявай, че те прекъсвам, те със сигурност в момента сега, когато виждат, че аз раста нагоре... Ядат лактите. Ядат със сигурност. Това е едното. И другото, със сигурност продължават да ме хулят. И със сигурност, защото един факт, защо аз не казвам къде точно съм работила и къде работя все още, защото съм по договор работя още. Не го казвам театъра умишлено, защото видях едно странно поведение. В смисъл, ако ваш служител е претърпял 2 пъти така животоспасяващи операции, няма ли поне да му звънете, да опитате как е, всичко наред ли, имате ли от нещо нужда? Но това са... Вижте, животът е прекрасен, не дайте да го мислите. Давайте натам. Добре, ще преминем сега към такава най-интересната тема, която може би интересува доста хора. За рак, темата за рак и историята как един положителен тест може да ти промени живота, може да означава много и така. Моята история започва още, аз много пъти разказвах, но разбира се ще я разкажа отново, за да има повече информативност за това, което ми се случва и за това, което може да се случи и на вас. Казвам умишлено и на вас, защото никой не е застрахован. Когато аз съм била примерно на 20-21, мисля, че може и по-голяма, ще ви излъжа. Ходих при една и съща гинеколожка, която тя един ден ми каза, ще направим един тест. Не ми каза точно какъв тест, не ми обясни, нямах никаква информативност, но аз тогава и вярвах, защото все пак е лекар, нали, специалист, вярваш на специалистите. И направих този тест за HPV. Излезнам положителен, при което тя ме увери, че да не се притеснявам, ще пием витамини и ще се оправи. Всичко ще се оправи. Това както във футбола, във футбола като нещо ще си направиш, сложи си един лед, всичко ще ти мине. Да, сложи си това спрея. То сега тогава нямаше спрей. Нямаше, да. Тогава един лед и готово. И така завърши, в смисъл, дойде един момент, в който аз започнах да имам симптоми, което е много, много важно да кажем, че HPV е безсимптомен. Аз навсякъде го повторям, но и тук да го повторя. Самия вирус е безсимптомен. Както казва доктор Стаменов, симптомите идват накрая. Тоест, пак съм била на ръба, както аз обичам да говоря и да казвам, че аз винаги съм на ръба. Значи ако вече има симптоми, значи това вече е крайна стадия. Почти крайен стадий и се налага. Затова трябва да се предпазват да правят какво изследвания или какво трябва да правят? Какво трябва да правят? Нека да разкажа малко повече за историята. Историята е такава, че след миналата година аз започвам да имам едно много сериозно бяло течение, което е от бяло към кафениково, за мен супер странно. Отивам
Не, аз не отивам веднага, ами всъщност аз почвам... Това никъде не съм казала, между другото. Започвам да се лекувам сама. Защото като чуеш бяло течение, си казваш, това сигурно е за глобалки. Нали, ще изпием един Микомакс и айде, ще се оправя. Да, обаче аз в такава степен изпих един Микомакс, че чак съм ще да умра от този Микомакс, между другото. Пренатоварих той, между другото, той спие на 6 месеца, защото ти товари сърцето. Както де. И най-интересното, нали, освен бялото течение и така нататък, започнах да нямам абсолютно никакви сили. Това, което виждате в момента на Виктор в акаунта, това нещо, което аз снимам, тази сила... Акаунт. Това вече не е мой акаунт. Да, добре, извинявай. Тези сили, които виждате в мен, тази енергия, тогава не я има. Тогава аз не можех да стигна от точка А до точка Б. Аз се придвижвах от вкъщи до работа с такси и се прибирах с такси. Искам да вметна тук, че аз бях много активен велосипедист. Аз много карах колело и се придвижвах от моя квартал до работата ми с колело. Това е някъде към 10 км, почти всеки ден. Отиване или отиване и връщане? Отиване и връщане към почти 20 км. Да, карах колело, след това тротинетка карах. Като цяло бях към това нещо, може да не съм спортувала активно, но обичах да карам колело. Сега в момента не мога да карам колело, но както и да е. И така, в един момент аз изгубих цялата енергия, аз не можех да седа права, просто енергията ми нямаше. И когато връщам лентата, когато ме оперираха и когато връщам лентата, аз осъзнавам, че аз наистина съм умирала. То това е по-лошото, когато осъзнаеш, че ти си умирал и то от вирус, който е безсимптомен. Какви ли изследвания не минах? Отдава го на паник атаки, отдава го на депресия, отдава го на... Какво още го отдавах? Правих си изследвания на щитовидна жлеза, мислих, че е от щитовидната жлеза, а всъщност на мен ми е окей. Купих си такъв апарат за мерене на кръвната захар. Мерех я сутрин, обед и вечер. Перфектна кръвна захар. Витамин D, не знам си какво си. Горе-долу, нали, добре, нали, аз имам анемия, както де. И така в един момент аз видях една реклама. Аз бях като пристрастена към моят телефон, беше ужасно. Постоянно е така бях. Аз почти не общувах с никой, защото аз като почнах да общувам с някой, на мен сърцето ми почваше да бие много рязко и много се изморявах, за да говоря с останалите хора. И просто за да не се изморявам, аз седях и си скровах. Скровах и постоянно ядях нещо, защото си мислех, че ми е паднало кръвното, а всъщност не ми е паднало кръвното, аз просто съм умирала, колкото и жестоко да звучи. Постоянно ядях някакви работи. Казвах си, то сигурно е защото ям някакви чипсове, днеска ще пробвам с салати. То вече на психическа основа аз почнах да избухвам, защото си мислех, че е от храна. Викам, айде сега, ще сменим храната. Ядях една седмица пилешко, салати, не знам, някакви крутони, някакви глупости, ама пълните глупости, които се сетят. Те не са глупости, нали? Но тогава не можеш, нали, рязка смяна. Един ден ядеш чипс, кола, картофки, Макдоналдс. Настроението. Да. Ти един път хващаш малко мотивация, купуваш си някакви салати, пилешко, мислиш, че всичко ще се промени. Да, само че това е... Да говорим директно. Смъртта е гадно нещо. Особено тази бавната смърт, защото тя те яде отвътре. Психически, физически ти почваш да отслабваш, почваш да имаш ужасни мисли, почваш да ти падне мотивация. Аз нямах цели, нямах мотивация, нямах абсолютно нищо. Аз исках просто да отида на работа, да си свърша работа, да не припадна някъде. Това ми беше основна мисъл.
Аз почнах да губя зрение, защото ние работиме на тъмно. И аз почнах да губя зрение. Аз в принцип нося очила, но преди аз не съм имала чак такъв проблем с зрението. И на очен лекар отидах, очи, нямах проблем. И така. Всичко на психическа основа. Всичко, дори не е на психическа, просто е... Ти като осъзнаваш, то... Ама ти не си го осъзнава, аз не съм знаела какво се случва с мен тогава. Разбираш ли, това е преди това. Организма усеща... Организма усетил отдавна. И така се случва, че аз някакъв страшен късмет оцелих, в който видях една реклама в Инстаграм, платена реклама. В месец март, в месец февруари правиме някакъв минус, примерно 10% на тестовете за HPV. И аз в този момент се сещам, че преди години аз имам един положителен тест. И първото нещо, което аз правя, е давам задна. Директно давам задна и си казвам: чакай да прочита малко повече за HPV, защото аз не знам какво е това. И като отворих една информация, и като видях за какво става въпрос, и когато видях, че всяка втора жена умира от рак на шийката на матката, изправиха ми се косите. И първото нещо, което аз направих, е моменталически, дори не се и замислих, аз запазих дата за тест. Не казах на никой, продължих с симптомите, продължих с постоянното замайване, продължих с без енергия. И така стигнах до момента, в който аз отидах не при моята гинеколожка, защото за радост моя, тя нямаше часове в този момент. Аз отидах при просто човек, който да ми вземе този секрет и да ми изследва, нали, аз да си занеса този тест към лабораторията. Разбира се, че аз отидах, нямах абсолютно никаква мисъл, че аз имам рак, че имам образование, нещо изобщо като цяло. И когато седнах на магарето, те ми направиха много бърз преглед. Веднага ми направиха колпоскопия и тя ме каза: ами не са чак толкова добре работите, аз виждам образование, което е 1 сантиметр. И нещото, което аз веднага, като излезнах от болницата... Шок. Аз не знаех какво да кажа, наистина. Просто аз седях, гледах тъпо и просто си гледах тъпо. И не знаех какво да обясна, не знаех на кой да споделя, не знаех какво да направя. Може би... не очаквах, тогава също не очаквах, че може да имам рак. Тогава. Но след като ми излезна микробиология, цитономаска, там беше мазало просто. Не знам дори как да го обясна. Да не говорим, че аз, нали, защото има групи. Първа група, втора група. Не искам да ти казвам аз коя група съм била. Какво значи група? Не мога точно да ти обясна с медицинско название, но... В смисъл, първа група Първа зле, група си много добре. Първа група си девственица. Така да го обясна, да. Има вече след втора група са рискови. И се правят някакви други изследвания, нали? Как ти бе? Аз бях, няма да ти казвам коя група. И така, лекарката искаше още тогава да ми направи биопсия, обаче аз просто не й вярвах до такава степен. Имало и за какво да не й вярвам. И не направих биопсията. И излезна след 1 месец теста в лабораторията и показа, че аз съм с
тип 16, един от най-рисковите, които причиняват рак. Това беше първият ми досег до диагнозата. След това ми отне месеци и нещо, почти 2 месеца, в които аз не казах на абсолютно никой, или по-скоро аз казах на някакви хора, не на някакви хора, извинявайте, казах на 2 мои колежки, които са ми по-близки, че нещо на се родители случва. кога каза? На родители аз няма да забравя и този ден, в който казах на майка ми. Трябваше да излизам някъде с една приятелка. Тя много ме караше, вика, айде те, викам, не мога, казвам ти сериозно, не мога, просто аз не мога да стана от леглото нормално. Особено когато беше малко по-топло навънка, аз се чувствах още по-зле. И тогава просто се отказах и си казах, че майка ми трябва да знае, обязателно трябва да знае. И казах, мама, моля ти се в моята стая, искам да ти кажа нещо. И тогава, като изподелих, първо тя се изнерви тогава, че не съм ми казала по-рано. И изнерви се, защото може да е късно. Късно за мен. Затова се изнерви. Ми кажи, защото тя също е преживяла рак. Да. Тя също преживява и ние по най-бързия начин при същата лекарка записахме час за биопсия. И така, взеха ми биопсията, викнаха майка ми в кабинета, казаха, че изобщо не са добре нещата, че има шанс да ми махнат всичко, т.е. да няма да имам деца. И няма да забравя, аз като си тръгнах от кабинета, бях ядосана, това е едното. Майка ми може би повече си спомня този ден. Бях ядосана, слезнах по стълбите в болницата, изобщо не исках да чакам асансьори, слезнах по стълбите, разревах се, гледах гадно, едно такова, чак имах злоба в мен. На кой? Към себе си. Към себе си. И ми беше отвратително. Прибрахме се, мама искаше да ходим малко да се разходим някъде в мола, примерно някакво такова. Не мога, не искам, нямам намерението, дори не искам да виждам хора. Прибрахме се и аз тогава, преди да срещна Виктор, аз нямах нормални отношения с други хора, както и да е. Не искам да изпадам в подробности и бях много се отказала от връзките. Единственото ми приятно нещо, което правех, е да гледам телефона си и да гледам филми и сериали. Като филми можех да гледам един и същи филм по 4 пъти на ден. До такава степен бях се заровила. Ти се затворила от всичките? Насякъде се затварях, няма да забравя, аз гледах постоянно Jurassic Park. Не знам какво е това. Филм. Филм Jurassic Park. Между другото, аз много го харесвам. Един от любимите ми филми. Но това да го гледаш постоянно, малко... Аз гледах филм и изключвах мозък. Ето ти като повтаряш едни и същи действия всеки ден, това като дежавю става всеки ден един и същ. Да. И след това, като ми излезна, че имам злокачествен тумор, не знам дали да разказвам историята, тя е ужасна, метнаха ми един лист. Първо ми забавиха биопсията, казаха ми тя още не е готова, аз я чакам един месец, в този един месец аз многократно умирах всеки божи ден. Защото ние чакахме евентуално кой да го качи, но правят ми една
операция, махат образованието и чао бамбина, как се вика. Но ти да чакаш един месец и да отидеш в болницата и да ти кажеш, тя не е готова биопсията. Не ми вдигаха телефона, за да питам дали е готов резултата. И тогава беше също много неприятен ден, защото те фърлиха един бял лист, в който пишеха едни медицински термини. И аз не знаех какво е това. Взех го, звънах на мама, снимах и викам ти ако знаеш, аз чета, нищо не разбирам, все пак е на така медицински термини, аз не разбирам. И звънах на мама, снимах го, тя звъна на нейна приятелка, която е медицинско лице. И тогава тя ми съобщи, нали, аз си проверих и в интернет, признавам си, което е голяма грешка. И видях, че това е злокачествен тумор. Деня, в който аз отидах на работа, може би през целия ми живот никога няма да го забравя този ден. През цялото време ревах от болницата до работата ми. Все още не можех да... Знаех, че имам нещо в мен, но не исках да приема. Ревах, но не знаех за какво. В смисъл, знаеш, че имаш образование, ревеш, но... Ти си... Още до края не можеш да разбереш, не можеш да го осъзнаеш на... Ами, то не е да го осъзнаеш. Не можеш да го приемаш. Първо не можеш да го приемаш, защото ти си здрав, прав човек, ходиш на работа, ти ходиш на работа, така. Разбираш ли? Здрав, прав и накрая. И в един момент аз, това е моя колежка Лили, течеше представлението и седяхме, чакахме за преобличане, чакахме актьори, да им подадем дрехите и така нататък. И аз се обърнах към нея и бях: ами Лиле, аз съм болна от рак и имам злокачествен тумор в мен. Не знам дали ще умра, ама ще се боря. Това ми бяха думите към нея. И тя е много готин човек, много се обичам. Тя тогава ми каза: Теди, всичко се лекува, само бъди силна. Никой не знаеше тогава от моите колежки, само тя, още едно момиче, една Мони. И така, това е един етап, който сега имаш мисия да предпазиш другите хора да не повтарят. Тя продължава историята. Аз не един път съм разказвала, че тогава намерих надеждата в болница Надежда, при доктор Стаменов и доктор Атанасова. Една тайна, която никой не знае, е, че повечето лекари, които те се събира онкокомисия, която да решат какво да правят с мен. Много от лекарите са предпочели да запазят моят живот, а не това да запазят моите репродуктивни органи. Но Стаменов е казал твърдо не. Им казал: хора, и вие имате деца. Не ми казвайте, че това, ако беше вашето дете тук, няма да направите всички шансове да може да го спасите и това дете някой ден да има деца. И така той направи невъзможното. Премахна само шийката. Ако искаш да разкажа за това как съм те пожелала на Вселената. Искаш ли да разкажа? Разкажи. Дори аз май това не го знам. Не знам, май. Знаеш го, май, не знам. Един ден преди да ме оперират, един ден преди да ме оперират, аз съм оперирана на 8 август. Миналата година беше много интересна тази дата. Беше 08/08/2024. Значи 3 осмици. 3 осмици, да. 4 с... Да, 3 осмици, като моята операция беше 8 часа. 4 осмици.
И преди операцията аз попадам на едно клипче на едно момиче в TikTok, което обяснява: това е много силен ден, трябва да си пожелаете нещо, трябва да манифестирате, трябва не знам си какво да намериш, що си. И аз бях, айде, нали, аз съм вече в болницата. И си викам, айде ще отида на рецепцията да взема един лист, химикал и да си напиша, нали, желанията. Пък нищо не се знае. Толкова силен ден ми се стори, толкова осмици. Нали, аз не знаех, че е 8-часова операция, ама толкова осмици, 3 осмици, много готино. И както и де, аз сядам на диванчето в моята стая и започвам да пиша. Като ако не сте забравили, аз бях тогава много против връзките и дори ако нещо беше се случило, нали, в смисъл, аз желаях донорска сперма. Не исках да имам човек до себе си. Но все пак, нали знаете, надеждата умира последна. Аз в това нещо, в тези пожелания си пожелах, няма да разкривам с точни неща, но си пожелах това, което аз имам в момента, това, което Виктор ми дава, и наистина силата на манифестацията и като цяло стичи. Правиш. Той видя някой. Кой е видял? Дух. Да. И така, силата на манифестацията е много силна и много се радвам, че това, което си пожелах, ми се сбъдна.